Здравейте, пичове! Добре дошли към в първото ми видео. Аз съм Живака ФН и тук ще играем с тя фолкове, яки момчета. Това е Илко, това е Златото и това е Хидрата. Хидрата също е начинаещ ютубър. Той actually има канал, ама качва други работи. Имам два канала и един е за Fortnite, един е за нормални клипове. Да. Абе, в описанието на всичките канали ще ги дропна. Залата ли? Да, с тях. Значи, гай, ще играем правим златото срещу Илко и Хидрата. Хидрата има 200 съба, by the way. Просто казвам. Ама в нормалния ми акаунт, дето мейн- не снимам Fortnite. В мейн канала му. Ти Аз имам 300 идваш ли? съба. Това е Илко Дживя. Той има 10 съба, 11. Не, Да. имам 300, ама някак не е супер. Абе, добре, правим златото. Кърфрам. Брат, пак ти трайхарда, бе. Ай, гайс, какво ще правим? Помпа и есен и асаут райфъл. С хил, бе. Маляци, ако искате още видеа с мен, с тези тримата, не забравяйте да се абонирате за Живака. Абонирайте се, гайс. Готови ли сте? Да. Айо, пича ми се стената. Ето на момчето, две са много луди. Чай, ръчни го, дефа на. Бра. Чето две са много, гледайте и какви мъже. Ара, на то. Ай. Ай, ма. Но. Сега какво? Комбак ли чух? Ще видим. Стана. И ще играем. Лакън, къде си, бе? Бра. Юко, браво. На! Браво. Другия! Има хила! Хилата. Къде са боксът? Бра. Аз му кар. Good game. GG, маняци. Сега взема тази стена, бе. Не може. Бра. На. Какво беше това? Аз не знам. Къде, бе? Чай. Бра, мой ти знам. Това мое? What? Окей. Найс. Лакън, трябва да се Малко е мой. Как ти тъпи игра? Лакън, трябва да. Лъки на лук. Брат, аз как ти друго ти това? Илко, Илко, пред живко съм. Holy! Това го имам на клип. Бро. Илко, брат. Ти беше пресиран дефано, така че... Хидата умря. Носи. Бра. Йоу! Жика, брат, Илко, какъв Fortnite играеш? Баба ми е световен шампион по Fortnite. Бро! Да, е. Баба ми спечели FNCS преди 2 години. Да не звукам баба ми. Това е тях. Нарко, слушам, бе. Да са.
Девай, тъпата игра. Изно. Юко, дай. Юко, другата страна. Да, брат. Елка. Колко играем, момчета? До края, до края. Може би. Аз ще помагам, моя бе. Аз мога ти това да пак. Не, Не, гледай си! Ама, 120! О, аз му влизам на него на Златко не влизам. Елко от друга страна, Елко на различна страна сме. Стой в твоята страна, стой в втората страна. няма да миш му убил, бе, брат. Трябва да Ай, бъдат и трябва- ако не е така. Трябва да се движите заедно, actually. Тук взимам стената, бе, мой. Какво правиш? От другата страна, държа тази страна. Стоп! Бе, Елко! Елко, брат, колко си ти? Ма няколко. Айде, бе, брат. А към къде си? Ти си бъркаш газо някъде тук. На, това трябва го... Бро. Котка е циганин. Ей, Не е бил. Тук е циганчето. Бра. Котка при мен. Златомира, брат, какво правиш тя, мой? Какво е това спам, не? Дай, Илко, тук е. Найс. Round results. На, GG's. GG's. Моля, кай нещо. Да, казай. Баняци, ако искате повече видеа с нас или от Живко, напишете в коментарите, искаме, или просто лекнете видеото. Точно. Peace out. Да.